Ами, какво ста хора? Даде, какво става хора, просто сега не знам. И познати това, къде да го давам, може би, не открити. Но може би ще познаете, защото днес е един много велик ден за Русия. Ген Пабиете. Това на руски означава ден на победата. И аз нарочно го сложих, защото аз доста знам руски, ако искате. Пишете ми в коментарите дали мога да снимам някакво видео на руски, някоя част на Майнкрафта, просто ще ви науча и вас. И може някой път след корона, кога, да, след коронавируса, да отидете в Русия и вече ще знаете да говорите с руски хора. Ще се запознаете. Така че, може би ще го направя в някой епизод. В момента съм супер гладен, нямам храна и не знам какво да правя, освен да повя риба. Вот. Вот значи на руски ето. Да, или нещо такова, но сега бих искал да отида за риба, защото фугото нищо не ми върши работа. То просто това е фугото. Лошото е, че въгленът ми е изчерпан. Може би ще трябва да ходя да купая, но първо може би Русия днес е победила. Да, победила е там немците, те си хвърлят знамето, когато някой, нали, загуби. И няма, никога не сме си хвърляли знамето, да, не би трябвало. И това много, просто не знам как така съм научил руски, защото един мой, имах един приятел, който в Москва беше там някаква война, не знам, или нещо такова, или просто се бяха преместили и трябваше да дойде, и той беше от срещният ни блок и просто не знам как се сприятелихме с него. Той говори на руски и доста глупости говорихме, само че после се оправи всичко. Макс, дай ми дума. Макс, да, ако си мислите, че Brawl Stars не е, Макс не. И просто човек, много бих искал да го видя, хора да е. Ей, няма значение. Но, за съжаление, не съм го виждал вече, не знам от кога. Знам как си направя авто, авто такова за риба, само че е вкъщи. А сега съм навън и трябва по риба. Всъщност мога да кажа, че доста си ме бил в рибите. Вижте, сьонката пече. Печената или не печената, виж. Това е треска или треска, не знам. Май треска, защото не е треска по-скоро. Сега може би като много малко риба трябва да се връщам, защото доста съех от видеото, така че... За сега нещо полезно не съм хванал, не знам как, но може би сега ако хвана някакви бутуши, такива бутуши като, нали, броня, защото аз нямам никаква броня. И сега ако ми се падне нещо нормално, просто... А, ето идва, идва. Не знам какво е. Да, както очевидно ще го пропусна рад. Абе, факт. Там доста взех времето с това, но просто ден... Е, това ми се пада за втори път. What? Къде ми е водицата? Добре, де. Майчице, какво хванах тук-що? И това е късмет на моряка. Айде да го пробваме, човек. Дай да видим какво ще хварим. Що ме късмет на моряка? Ако човек са нещо. Талат. Окей, нищо. Просто дай да видим дали нещо пак ще хвана. Това явно е антикъсмет, защото гледайте, аз дори не го хвана. Човек, една риба! Сериозно! И това беше само. А тия върлици са изпочупени. На всичкото отгоре... Абе, как фуго ще хващам постоянно, бе? What? Какво е това? О, мислех, че съм хрип. Що хващам някакви... Но това вече не е нещо такова. Аз очаквам някакви
по-хубави неща, топа човек, топа съвсем нищо. Сега явно ще е овенето на риба част. What the fuck? Как ще хвана и това? Просто ми е много чудно. Ами вече снимам 5 минути, може би трябва да снимам сега как ловя, защото нали, ще е ловене на риба този епизод, ама със сигурност ще е ловене на риба. Той даже дълго пише, вече знаете какъв е епизода. Просто защото нямам храна и трябва да ловя поне риба човек, защото ако не ям късмета ми отива на... Оооо! Най-накрая спечелих нещо, което искам. Не нали, енчант на то, ама се прибирам вкъщи. Не. Какво е това човек сега? Гледайте, какво ще ми се пада. Добре сте? Готови ли сте? Хайде, гледайте. Сега ще дойде рибата. И ще хвана нещо много яко. Сигурен съм. Защото имаше неразрушаемост 3. Само ако ми питате, ето и късмет на моряка. Добре, явно тук трябва да снимам как ловя риба, защото нали ще, не ще бъде епизодът ловенето на риба и просто няма как да не снимам. И сега може би ще трябва нещо да правя, да хвърля тази риба. Не да я хвърля, ами да хвърля въдицата. И... О, убих тук що зомби! Вижте какво спечелих от зомбито! Окей, сега ще снимам 4 минути, ще приключа и трябва да ходя на заболекър. Така че ако нещо по време на видеото са ме викали, знаете вече защо са ме викали и ще тръгна. Но, преди да завърша видеото няма да е 6 минути, ама в никакъв случай. Но как зомбито ще желязо човек. Да, също взима такива неща. Но ето вече 3 минути останаха до края на видеото. Така че не ме питайте защо ще приключа след даже в 9-та минута, защото и без това вече не знам 11:38 и трябва. Вече даже би трябвало да съм приключила, ама какво да правя? Ето сега има такова и... Добре, ако ви пречи, знам, но просто ще трябва да го... Чакай, знам, че сега няма да имам лайкове заради тия неща, които казах, но просто моля ви се, то ще спре и сега. То просто цялото видео всъщност ще спре и сега. Ако искате, мога и да го направя на 7 минути, 8. Но за сега нищо не хващам явно, защото... А, ето, хванах някаква... Сьонга, да, знам, че сега много ви пречи, но трябва да го направя. И като го направя, веднага приключвам. Даже то може би аз това видео ще го правя 8 минути, ама... Е, сега ще е такова. Не, сега ще приключа. Трябва просто малко да почакам. Само 2 минути остават до края на видеото. Ето, аз вече би трябвало да съм тръгнал, но... Ние до там за 10 минути стигаме, така че... Просто... Да, затова ще тръгна, но ей сега, като свърша видеото. Нали, защото то, аз почти го свърших, да е ловене на риба. Че казва епизода, то даже дълго пише, ето ловене на риба. Ако искате още такива епизоди на тази поредица, значи ще си върна света, който ми беше преди. Даже аз съм го направил повече, ето 9 минути. Сега може би ще трябва да приключвам, но само трябва да изчакате още поне минутка. И ако изчакате минута, ще видите, че не съм ви взел времето просто и така. Аз така искам просто хора... Да. Точно е това ще хвана към края на видеото. Май сърце на морето. Ама аз път не съм намерил кладове, човек. И като намеря някакъв клад, тогава ще... Тогава може би там ще има сърце на морето. И оттам. Но както гледате времето, аз вече трябва да приключвам.
Ако искате още от тези серии на Остров за оцеляване, да бъгнем Ютуба, наистина. И... Да, бе! И трябва да приключвам вече с този епизод. Само още последно да хвана, защото просто не мога да не го направя. Толкова тази поредица е, може би, любимата ви, ако гледате. Защото имам доста малко гледане и просто искам да съм като другите ютубери, но никога не ставам. Затова днес ще приключвам, като се прибера вкъщи. Очаквайте новата серия. Аз може би и сега. И чао! Приключваме на видеото!